Ябълката е плод, който носи няколко ползи за здравето на сърцето, особено за мъжете. Някои от основните предимства включват богати на разтворими фибри. Ябълките са богати на разтворими фибри, като пектин, който помага за намаляване на нивата на холестерола в кръвта. Високият холестерол е един от основните рискови фактори за сърдечни заболявания. Антиоксиданти. Ябълките съдържат антиоксидантни съединения, като флавоноиди и витамин С, които помагат в борбата с свободните радикали в тялото. Тези свободни радикали могат да увредят клетките в сърцето и кръвоносните съдове, допринасяйки за развитието на сърдечни заболявания. Контрол на кръвното налягане. Редовната консумация на ябълки може да помогне за контролиране на кръвното налягане. Това се дължи на наличието на калий, основен минерал, който помага за регулиране на баланса на течностите в тялото и поддържа кръвното налягане на здравословни нива. Намален риск от сърдечни заболявания. Проучванията показват, че редовната консумация на ябълки е свързана с по-нисък риск от развитие на сърдечни заболявания. Това се дължи на комбинацията от фибри, антиоксиданти и други хранителни вещества, които насърчават здравето на сърцето. Помага при контрол на теглото. Поддържането на здравословно тегло е от съществено значение за здравето на сърдечно-съдовата система. Ябълките са с ниско съдържание на калории и високо съдържание на фибри, което спомага за насищането и предотвратява прекомерното наддаване на тегло, рисков фактор за сърдечни заболявания. Намаляване на възпалението. Хроничното възпаление е рисков фактор за сърдечни заболявания, а противовъзпалителните съединения в ябълките могат да помогнат за намаляване на това възпаление, предпазвайки сърцето. Редовната консумация на ябълки, като част от балансирана диета, може значително да допринесе за поддържане на здравето на сърцето и предотвратяване на сърдечно-съдови заболявания.